над 70% те са причинителите на първичния чернодробен рак в световен мащаб. Хроничен хепатит е хронично заболяване на черния дроб, който продължава повече от 6 месеца и включва хистологична картина на хроничен хепатит и чернодробна цироза в компенсиран стадий. Хроничен хепатит се причинява от множество фактори, като съществен дел от тях заемат хроничните вирусни хепатити Б и С. Голямото медико-социално значение на хроничен хепатит, вирусен хепатит Б и С се обуславя от това, че над 70% те са причинителите на първичния чернодробен рак в световен мащаб. Много често пациентите идват и ние съвсем случайно по друг повод, правейки изследване вирусологи за Б и С хепатит, ги диагностицираме, но когато ги разпитаме, те обикновено са без оплакване. Или може да протича с незначително оплакване, като отпадналост, лесно заморяване, безсилие, без да има някаква видима причина за тази астенодинамия. Нямат сърдечна недостатъчност, нямат белодробни заболявания или са бъбречни заболявания, а те се чувстват много уморени, до степен даже, че някои не могат да си изпълняват ежедневните трудови задължения. Това налага, особено когато идват в гастроентерологичния кабинет с променени повишени аминотрансферази, да бъдат изследвани за хроничен вирусен хепатит Б и С. Тези пациенти трябва да се изследват, да се провежда ехографско изследване с оглед установяване на стадия на какво ниво вече е хроничното чернодробно увреждане, дали нямат сформирана чернодробна цироза, дали нямат възли в черния дроб, които също се нуждаят от детайлно прецизиране на тяхното естество. Ние работиме в едно тясно сътрудничество с колегите от клинична лаборатория, от образна диагностика, с патолога, с микробиолозите, а в последно време, след откриването на отделението по онкология, съвместно работиме с колегите онколози, защото по съвременни препоръки всички пациенти, които се нуждаят, на които предстои химиотерапия, трябва да бъдат изследвани за хепатит Б и С и след това да се започне съответно лечение. Това важи основно за хепатит Б. С оглед предотвратяване на риска от реактивиране, трябва задължително да се започне профилактично лечение с два основни препарата. Това е тенофовир и ламивудин. Предпочита се тенофовир, защото към този препарат изключително рядко се развива резистентност. Профилактичното лечение с и тенофовир и с ламивудин продължава поне 12-18 месеца след приключване на химиотерапията. След приключване на терапията трябва да се изследва още един път хепатит Б вирус ДНК, защото рискът за реактивиране на инфекцията е най-висок именно след спиране на лечението с нуклеотидни аналози. Всеко едно активиране обаче на хепатит Б вируса крие риск от прогресиране на хроничното чернодробно заболяване с бързо сформирана чернодробна цироза и разбира се, възможността за възникване на първичен чернодробен карцином винаги стои при тези пациенти.